Здравейте, приятели! Днес е 21 септември 2024 година, събота. Денят ще бъде белязан от бавната, заземяваща и материализираща енергия на Луната в Телец, в комбинация с опозиция на Слънцето в Дева с Нептун в Риби и квадратура на Меркурий в Дева с Юпитер в Близнаци. Добре е да не правим големи планове за днес, а да се отдадем на почивка или на ежедневни занимания. Евентуално добре ще ни се отразят разкрасителни процедури, пазаруване или някакво друго ежедневно занимание. Може да поработим по дизайна на дома или по комфорта му, да приготвим нещо вкусно за любимите си хора. Време е да се събира реколта по това време на годината. Градината е пълна с вкусни, сочни, озрели плодове, ябълки, круши, грозде. Подходящ ден е да приготвим и консерви. Някоя лютеничка, печени чушки. Дори други пък ще мислят варианти за запазване на финансовата стабилност и повишаване на доходите. Трябва да се има в предвид, че от вчера работи опозиция на Слънцето и Нептун и трябва много да се внимава с новите проекти и инвестициите. Нептун ще ни направи наивни, ще ни замъглява съзнанието, ще ни носи разсеяност, ще ни прави податливи на объркване и грешна преценка. Затова е добре да не предприемаме сериозни крачки и да не поемаме нови ангажименти днес. Освен това, Меркурий е в квадратура с Юпитер и може доста неприятно да ни напрегне в комуникацията, да ни въвлече напрягащи разговори, неискрени и лицемерни събеседници. Юпитер може да ни предизвика с желание за прекомерно пазаруване, след време обаче, за което да съжалим, преценявайки, че е било излишно или пък е неизгодно. При други може да предизвика проблеми с транспортните средства или при пътувания. Възможни са аварии, дори инциденти или катастрофи. Нека да не забравяме, че сме в коридор на затъмнения и във всеки един ден може да получим някакъв намек или знак за неговото въздействие. Днес е добре да се насладим на приятната и лежерна енергия, която задава Луната в Телец, на комфорта и уюта, който можем да се създадем в този прекрасен ден, на богатството и изобилието на сезона, на вкусна храна, на любовта, комуникацията и споделеността с любимите хора. Пожелавам ни прекрасен и слънчев ден. Усмихвайте се и му се наслаждавайте. До скоро!